взето е решение, което аз го оспорвам заради различни, заради текста, който е още от 71-а година, текста, че Копривщица е исторически архитектурен музей, резерва. И аз ще се мъча, докато съм кмет, да я запазим Копривщица такава, каквато е, и да я предадем, както многократно казах и вчера и днес на ваши колеги, да я предадем на бъдните поколения съхранена и пример за това, че корените на българите се пазят и ще се предават такива на бъдните поколения. Допълнително господин кмета, вероятно ще ви запознае с повече детали, ползвайки правомощията, които има закона по закона за местно самоуправление и местната администрация, той има намерение да върне въпросното решение на Общинския съвет за преразглеждане. Но искам да ви запозная с едно друго решение на изпълнителната комисия на ГЕРБ от днес, от тази сутрин, което е в три точки. Първо, ГЕРБ категорично се разграничава от действията на общинските съветници от групата на ГЕРБ в Общинския съвет Копривщица по отношение на казуса, който обсъждаме. Второ, възлагаме на общинските съветници, 4 на брой, няма да изчитаме имената им, незабавно, има се предвид на сесията утре, да прегласуват взетото решение на заседание на Общинския съвет. Точка 3. При неспазване на указанията на изпълнителната комисия, ние сме в правото си да прекратим членството на двамата, които са наши членове, а на останалата част от групата общински съветници, които не са членове на ГЕРБ, имаме намерение да се разграничим от последващите им действия в Общинския съвет до приключване на мандата.